Пишете си. Така. Следващата ми курсистка, която завърши успешно микропластика, която се съмняваше, че ще завърши успешно. Си моя момичец. Това е твоето удовлетворение. Това е отново същия подарък, който му не е вариант и с абсолютно същите пожелания на нас, да разходиш салон. Да имате двете много персонала, да не работите. Разработете го вие, направете го по най-добрия начин и дадете най-добрите шанси на мен. Много благодаря. Много. Просто си номер едно, че си Вече ми много. И сега кой каза? 1, 2, 3, 4!